Здравейте и добре дошли! Днес ще се гмърнем в света на дигиталните изображения и ще се запознаем с един много прост, но всъщност изненадващо мощен инструмент за тяхното създаване – програмата Paint. Това е един от онези въпроси, нали? Гледаме една снимка, изглежда перфектно, но за компютъра, историята е съвсем различна. Хайде да видим каква е тя. И така, какво всъщност е графично изображение? Най-просто казано, това е абсолютно всичко визуално на екрана. От снимките, които разглеждаме, до иконите, на които кликваме. Това са градивните елементи, а програмите, с които ги създаваме, се наричат графични редактори или Graphic Editors. За да разберем как работят изображенията, трябва да знаем, че компютрите ги представят по два основни начина. Представете си, че те говорят два различни езика, когато става дума за картинки. Всеки език си има своите силни страни и се използва за различни неща. И така, ето ги двата езика един до друг. От една страна имаме растерните изображения, а от друга – векторните. Ключовата дума при растерните е пиксели, при векторните – математика. Но истинската разлика се проявява, когато опитаме да ги оголемим. И точно това ще видим сега. Погледнете тази прекрасна снимка. Изглежда толкова реална, нали? Но ако можехме да надникнем под капака, щяхме да видим, че тя всъщност е една огромна мозайка, съставена от милиони мънички цветни квадратчета. Това са прословутите пиксели. Обаче, какво става, когато започнем да увеличаваме? Ето тук магията се разваля. Виждате ли? Всичко се разпада на отделни квадратчета. Гладката картина изчезва и точно за това растерните изображения губят качество, когато ги разпъваме твърде много. А сега, нека погледнем нещо съвсем различно. Едно лого. Тук няма пиксели. Вместо това, компютърът има нещо като рецепта. Начертай линия от тук до тук, после направи крива с ето такъв радиус. Всичко е базирано на математически инструкции. И ето го резултатът. Вижте това. Увеличаваме и нищо. Качеството е перфектно. Линиите са остри като бръснач. Защо? Защото компютърът просто преизчислява формулите за новия размер. Ето това е силата на векторите. Добре, имаме тези два типа изображения. Но как компютъра разбира с кой тип си има работа? Много прилича на фамилните имена при хората. Всеки файл си има едно разширение накрая, или файл формат, което му казва «Хей, аз съм растерно изображение» или «Аз съм векторно». И ето някои от най-популярните фамилии. За снимките и картинките в интернет най-често ще срещнем JPEG, PNG, може би GIF, BMP или TIFF. Това са все растерни формати. За лога, икони, неща, които трябва да се мащабират без загуба, се ползват SVG, AI, EPS или CDR. Всичко зависи от това, за какво ще се ползва изображението. Стига толкова теория, нали? Време е да си изцапаме ръцете, образно казано. И за целта ще използваме една страхотна програма, която всеки има на компютъра си. Добрият стар Paint. Тя е идеална за първи стъпки. Когато отворим Paint, пред нас се разкрива работното ни пространство. Най-отгоре, разбира се, е заглавният ред – Title Bar. Под него е лентата с менютата – Menu Bar, където са File, Home и View. А това голямото бяло поле, това е нашето платно, нашият workspace, където ще се случва всичко. Почти всички инструменти, които ще ни трябват, са събрани в раздела Home. Той е разделен на няколко секции или панели. Имаме Clipboard за copy-paste, Image за промяна на размера, Tools, нашата кутия с инструменти, Shapes с готовите форми и, разбира се, Colors, палитрата с цветове. Нека започнем с най-важното – работата с файловете. С Open отваряме вече съществуваща картинка. А сега, внимание! Разликата между Save и Save As е ключова. Save просто запазва промените върху същия файл. Бум! Старият файл е променен. Save As обаче създава чисто ново копие. Това е супер полезно, защото можем да му дадем ново име или дори да го запишем в друг формат, без да пипаме оригинала. А когато сме готови за печат, от Print можем първо да надникнем с превю, да настроим листа с Page Setup и чак тогава да печатаме. Сега за цветовете. В Paint имаме два активни цвята. Color 1, цветът на преден план, е този, с който рисуваме. Избираме го с ляв клик. Color 2, цветът на фона, е цветът, който се появява, когато трием спускумата. Него го избираме с десен клик. Кофичката, или Fill with Color,
пълни затворени области с Color 1, а пипетката, Color Picker, е супер инструмент, с който можем да си откраднем цвят директно от картинката. А ако нищо от палитрата не ни харесва, няма проблем. С Edit Colors си създаваме точно този нюанс, който искаме. Добре, време е за инструментите. Пенсил и бръш са за рисуване на свободна ръка. Eraser, гумата, както казахме, трие с цвят номер 2. Панелът Shapes е нашият спасител, когато ни трябва перфектна линия или кръг. И може би най-важното, никой не е безгрешен. Ако нещо объркаме, Undo е нашият най-добър приятел. Връща една стъпка назад. Ако пък размислим, Redo връща това, което сме отменили. Просто и гениално. Освен да рисуваме, можем и да променяме вече нарисуваното. Първо с инструмента Select ограждаме частта, която ни интересува, след това можем да я завъртим с Rotate наляво, надясно или да я обърнем огледално. Ако искаме да остане само това, което сме избрали, използваме Crop. Той изрязва всичко останало. А с Resize можем да променим размера на цялата картинка, или в проценти, или в пиксели. Само е важно да се остави отметката за запазване на пропорциите, за да не се разтегне изображението грозно. И ето как всичко това се събира в едно. Тази симпатична картинка е направена изцяло с инструментите, които току-що разгледахме. Къщата – просто един правоъгълник и един триъгълник от Shapes. Птичките – няколко прости линии. А дърветата – нарисувано е едното, после е избрано с Select, копирано и поставено. Така имаме две абсолютно еднакви дървета. Облаците пък са нарисувани на ръка с една от четките. И така, нека си припомним най-важното. Разбрахме, че има два основни вида изображения. Растерни, които са от пиксели, и векторни, които са базирани на математика. Видяхме, че файловият формат е важен, защото казва на компютъра как да прочете файла. И най-вече, видяхме, че Paint е един страхотен инструмент за начало, с който можем да управляваме файлове, да избираме цветове и да използваме мощни функции като Resize и Crop. Сега, след като вече познаваме основите и имаме инструментите, остава само един въпрос. Какво ще е първото нещо, което ще излезе от нашето дигитално платно? Време за творчество.